Дами и господа, този поздрав е специално от Сашо за фирмата на близнаците Мариан и Рачо от село Добромирка, град Севлиево. Хайде, най-добрата фирма, близнаците най-мощните в село Добромирка. Вали гърми на близнаците Мариан и Рачо, пак им върви. Няма като вас номер едно за най-големите, за фирмата на близнаците. Имате си пари, угаждате си, имате си коли, карате си, имате си най-хубавата фирма, бачкате си. Душманите да ви завиждат, има за какво, че вие близнаци с вашата фамилия сте номер едно. Най-добрата фирма, най-добрата фирма на близнаците. Най-добрата фирма, най-добрата фирма вашата е. Най-хубави коли, най-много пари имате вие и всички знаем, просто сте номер едно. Номер едно. Вали гърми на близнаците, пак им върви като вашите мерцедеси. Никой няма и да има, защото близнаците са номер едно. Фирмата номер едно. Сами се издигнахте, всичко постигнахте. Фирмата ви за милиони, няма като вас, бе шампиони. Номер едно.